съм Елена Малакова, добре дошли в нашия YouTube канал. В днешното видео ще говорим с нашия специалист по микропигментация Алина и тя ще ни разкаже повече за една много интересна тема, а именно защо веждите и като цяло перманентния грим се променя във времето в нежелани цветове. Да започнем с най-често срещания случай. Защо веждите посиняват? Веждите посиняват, защото има различни видове пигменти и едните от видовете имат в съставката молекула Carbon Black, която най-темна в нашите пигменти. И тази частица най-повече се съдържа в пигмента. Да. И затова, когато излизат по-неустойчивите молекули, червеното и жълтото, и се остава този Carbon Black, който с времето става синьо-сив. Зависи от количеството. Ако е много огромно количество Carbon Black, стават сини. Ако по-малко, стават сиви. На още един момент, къвто може да влияе на цвете, това е дълбочината на внасенето на пигмента. Ако е много надълбоко, не е в този слой в дермата, в който ние трябва да работим. Да, тогава се случва ефект на Тиндал, нали така? На пречупване на светлината. Да, и ние виждаме това по-темното, по-синято и по-матово такъв цвят. Да, което е нежелан ефект и в България много често виждаме по улиците и въобще масово. Все още много колеги работят по този начин, по който нанасят пигмента прекалено дълбоко в кожата и се получава нещо, което е по-близко до татуировката, отколкото до перманентния грим, към което ние се стремим всъщност. И да продължим с другите цветове на дъгата. Да. Може ли да те питам защо веждите избледняват в червени нюанси? Червени нюанси, това е предимствено от микроблейдинга, можем да забележим, защото използват майсторите неорганични, така се наричат минерални пигменти. В съставката имат оксид на желязо, който с времето се окислява и ръждясва, така да го наречем грубо, но да разбирате за какво става въпросът, че става по-към червено, оранжево, затова в кожата пак и от ефекта на Тиндаля, нали, става по-червено, ние виждаме. И за това, но... Също аз съм чувала, че червеното е най-устойчивият цвят от гамата на цветовете. Това влияе ли? Може би, да, зависи на колко добре очистен е пигмент. Да, колко е изчистен пигмент. Колко е добре изчистен пигмент, това зависи от производителя, не от майстора. Да, не толкова от майстора. Има си и такава. Има пигменти, които имат по-голямо в себе си съдържание на различни нюанси. Ние съобразяваме и цвета на кожата, доколко кожата е по-суха, по-мазна, така че да подберем най-подходящия възможен пигмент. Нали така? И най-вече изключително голямо значение в това пигментите да изсветляват до чиста кожа е да се нанесат на правилна дълбочина. А защо стават зелени вежди? Зелени пак зависи. По-рядко срещано, обаче не е като да не сме виждали. Зеления е най-стабилният цвят, който ни го вижда нито лазер, нито ремувер понякога може да се справи. Той е най-зле, защото това зависи само от съставката на пигмента, ако е абсолютно синтезиран, органичен такъв пигмент. Да, може да излиза в зелен, защото това е база на нашия цвят, на нашето тяло. Ние така се наричаме топло и студено и неутралното това е за нас зелено, за наш като цветотип говоря. И затова някакви производители така правят молекулата да изглежда зелено, да бъде като неутрално и да сложиш този цвят и той да изглежда неутрално, не е прекалено сиво или не е прекалено оранжево, за нещо по-неутрално. Но ти се забравят, че с времето има пигменти и не пигменти, колоранти, цветове, които не излизат от кожата самостоятелно и кожата не може да се справи с тях и да ги изхвърлим. И за съжаление, зеления това е... Зеления е точно такъв цвят. Също да поговорим за белия цвят в перманентния грим. Белият цвят това е формулата на диоксид титаниум, най-стабилната и най-голямата молекула, която много... Не се разгражда с лазер, само да отбележам. Тя изобщо не белия цвят и по принцип е много опасно да се работи с този цвят. И затова
има различни... Белият цвят може да бъде премлян по различен начин, като частица. И ако говорим за недобре почистен, огромна молекула, която не е вече разбита, нали, на дребни такива части, да, тя е опасна. Но по принцип, по-съвременните пигменти, всичките имат съставката диоксид на титан, но най-дребна част, която изглежда както перла и супер добре изглежда. Затова белият цвят не трябва да се плашим, но трябва да го виждаме. Разбиране за белото, да, но и трябва да виждаме в съставката да не бъде на първото място, в шишенцето на пигмента, а да бъде, нали, да си я има, но да не бъде да не взима огромната част от количеството на пигмента. Разбрах. Добре, много благодаря. Ако са ви останали въпроси по темата, не се колебайте да ни напишете в коментар. Ако сте клиент и имате остатъци от перманентен грим, имате нужда от консултация, можете винаги да се обърнете и да ви запишем час за безплатна консултация. Тя може да се проведе на живо или онлайн, като разбира се препоръчваме този тип консултации да се провеждат на живо. Също така, ако сте специалист по перманентен грим и чухте някои от тези неща за първи път, не се колебайте да се запишете за също безплатна консултация, в която ние ще направим безплатна диагностика на вашия профил, безплатна диагностика на вашите работи и ще ви дадем няколко съвета как може да я подобрите.